да избирам коли в сумо. Откачен. Да, ето ти името. Но това е забранено, само да ти кажа. Казвам ти го за последен път, съжалявам. Късмет, не си много. Мале, те да взеха. Как добре, защо той имаше опция? За Зенторно аз нямах. Зенторното е много по-изгодно, отколкото тъпия... Тъпото масакро. Защото той е по-остро. Добре, да все тая. Все пак имат някаква опция. Различна от... някоя голяма кола, която... Например... Монстър тръка. Има Шадор, ама не си видял. Е, прегледах, нямах за такова. За Зенторно нямах, нали в... Ау, то беше... То беше в друг отдел, бе, не беше при масакрото. Фак, аз съм много зле. Не съм видял наистина. Да, Файер, спокойно. Вината е моя. Разби ги. Брат, ще се опитам. Да, аз цъкнах на спортни. А то трябваше на супери. А! А, потъвам! Не! Не! До кога е стрима в момента? 10:50. Вече стримам повече от час и 20. Така че ще видим. До към 12 може би ще бъде стрима. Мале. Как го подкуси? Как се подкуси съотборника наистина? Ами тук ще един от нашите бе избутан. Уау! Дюмбагито е... What the fuck? Добре, останахме аз и господин монстър. Аз и моят приятел. Проблема е, че мене тежко ще ми избутат. Мене! Аааа! Избутаха ме, ца. Не съм малък. В смисъл... Акъла ми е като на малък. Но поне е истински. Уоу! Ери, до тук още тежко полетя. Нашият главен причинител на смъртта на много хора. Това пич май искам да го изнеса, я да видим. Е, не успях. Да изпразим кошчето, ами да, малко го изпразим, не си да чираме лъв за теб. Абе, защо тия толкова ми се телепортират? Вау. Тежък телепорт. Тук още един от тях изгоря, това е Файера. Потъвай. Ами потъна. Файера, тук още потъна. Останахме 4 на 2, добре. Най-накрая ние... Да сме с хората повече, така. А това как го бърках, супер. Опа, монстър, съжалявам мен. Добре, остана само един, ние сме трима. Малко ще му е трудно да спечели срещу нас. Еми, тук още отлетя. Айде. Поздравления, пичове, спечелих 100 мл. Сладолет и вафла съм 56,5. Уоу! Уоу!
Тука доста хора загинаха. Лошото е, че загинаха мои хора и в момента аз съм сам срещу трима. Това не е никак, никак хубаво. Реално сега ще бъда разпънат. Ами да. Тук що аз май умрях. Ще възкръсна ли? О, да, бич. Аз успях. Еми, в момента целта ще мине да се боря да оцеля. В смисъл, аз друго не мога да направя. Срещу трима човека само трябва да се боря. И борбата ми приключи току-що. Уау! Oh, what the fuck? Апа, тъкно го каза и тъкно го направих. Е, не умря. Пътувай, монстър, мортале. Не бе. Ах, лази ме нещо. Ако можех да си изтрия лицето, просто ще е много хубаво. Лека вечер, да се приятна игра. Мерси бро, лека и на теб. Айде, еди ту. Не, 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 не. Добре. Жив съм. Трябваше аз да си избера май дюн. Айде, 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 добре, най-трудният умря. Оу, и Никита обаче умря. Двама на двама останахме. Тежко се въргаваме с този пич. Какво беше това преди малко? Ами, аз не знам. Трима ме бутаха и трима умряха, аз оцерах. Я видя какво направих. Аз съм този, който ти каза да си жив и здрав и... че ще съмна, ако стана на 14, просто си правя нови акаунти и да мога да чирам. Окей, бро. Опа, тук се разминах. Ачката от луковит. Амен, отдори ме, мерси за чира, мен. И тук още от нашите двама, по-скоро нашия и другия заминаха. Останахме аз и файра едно в едно. Остават 15 секунди. Сега ще се появи кръгът и някой от нашите трябва да се сбогува. Кръгът ще започне някъде от тук. Проблемът е, че той с неговата кола ще мога да ме вдига. Ето го нашият кръг. И някой ще загине. Този някой обаче не смятам да бъда аз. Така. Какво? Случайно да не се наместиш в центъра? А файер е. Опитвам се да те мушна под мен, понеже би трябвало да мога. О, фак. Виждам края на кръга, това е лошо. Това не ми харесва. А знаете ли, че камерата се такова?
Оп, готово, под тебе съм. Ей, избяга ми. Добре, шит. Не. Аз съм царя на кръга. Аз не ти. Фак. Аз обаче съм по-далеч. А, не, клата ми, фак. Еми той, ще спечели май. Не знам. От кога играеш GTA? Ами... От 2015 година някъде или... Не, 2016 май, не съм сигурен. Да бе, знам, спокойно монстър е. Оу, моля ти се не умири, моля ти се. Ей, лошо, много лошо. А, жив си. Ох, ама си на скалите. Ей, Спартака загина. Добре, монстъра все пак отплува някакво. Ей, пак останахме 2 на 1. 2 на 4. Много, много лошо. Леле. Сега ще ни разкажат играта. Много поздрави от Луковит. Мерси мен, поздрави за теб. Ами един успяхме да го нокаутнем. О-о. Проблемът е, че се опитват да бутнат и монстърчо. Така. О-о, аз обаче съм аут. Аз съм аут. Кой рунт е? Реално мисля, че е последен и аз тук що